Съвсем наскоро академик Големански навърши 90 години и сигурен съм, че всички тук сме особено щастливи да споделим с него отбелязването на тази годишнина. Уважаеми академик Големански, служителите на ИБ-БАН, колегите зоолози и вашите ученици и последователи ви поздравяваме най-сърдечно по случай вашата 90-та годишнина. Изказваме най-сърдечна благодарност и се възхищаваме от високите научни постижения през над 50 годишния ви професионален път в Института по зоология, по-късно част от Институт по биоразнообразие и екосистемни изследвания при БАН. Вашите постижения в областта на биоразнообразието, морфологията, таксономията, екологията и разпространението на свободно живеещи сладководни, почвени и морски организми, както и на паразитни едноклетъчни животни, дадоха израз в описването на редица нови за науката таксони. Едно семейство текамеби, 14 рода и 87 нови вида едноклетъчни животни. На ваше име са описани и над 10 вида животни от български и чуждестранни зоолози. Резултатите от дългогодишния ви труд са представени в над 193 научни публикации у нас и в чужбина. Вие сте автор на 8 учебника и ръководства за студенти, както и на 15 научно-популярни книги и над 300 научно-популярни статии, поредици и други. С най-добри чувства и от сърце ви желаеме крепко здраве, дълголетие, все така силен дух и енергия в настоящите и бъдещите приоритетни за вас дела. Бъдете щастлив, чувствайте се необходим и полезен сред хората, които обичате и които ви обичат. Уважаеми академик Големански, за мен е огромна чест от името на всички служители на Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания да ви поднеса този подарък и да ви пожелая много здраве, дълголетие, често да сте сред нас и още ентусиазъм да споделяте знанията с всички нас. Заповядайте! Искам да кажа две неща, които са извън адреса. Аз се запознах с академик Големански в един период, когато, Бог да го прости, академик Николов ме покани да му помага в редакцията на доклади на БАН като негов заместник. И това, което ме впечатли още от първите заседания, които имахме на комисията, беше, когато академик Големански дискутираше някакви резултати, свързани с това, което се докладваше, си личеше дълбочината на неговата мисъл, точността и краткостта. Той много кратко и ясно може да изложи нещо, което по принцип би трябвало да е неразбираемо за такива като нас, дето не се занимаваме с зоология или по-широкия смисъл на думата биология. И пазя много добри спомени от този период. Другото, което искам и което е много важно да кажа и което съм сигурен, че и вие сигурно сте го забелязали, е, че в събранието на академиците и член-кореспондентите той е извор на една, наистина бих казал, дълбока мъдрост, защото не само проблемите, които са свързани с неговата специалност, ние често дискутираме много други неща, както можете да си представите. Когато той вземе думата, отново личи една аналитична, дълбока мисъл за нещата, за които той е мислил предварително и ги се споделя с нас. И това, което искам да му пожелая е още дълго време да ни радва с неговата мъдрост и в критични моменти да ни направлява, понеже по някой път криваме ту наляво, ту надясно, без да влагам политически елемент в това изказване. Бъди здрав, бъди бодър и все така усмихнат сред нас. Уважаеми академик Големански, за мен е удоволствие на днешния специален ден от името на целия колектив на Националния природонаучен музей при БАН да ви поздравя за 90 годишния ви юбилей. Малко са българските зоолози, които
които са допринесли толкова много за развитието и популяризирането на зоологията у нас. Световно признат протозоолог с над 200 научни работи, дългогодишен директор на Института по зоология към БАН, преподавател в 5 университета, представител на страната ни в десетки научни експертни комисии и съвети, сред които Националния фонд за научни изследвания, Висшата атестационна комисия при Министерски съвет, Националния комитет към Международния съюз за биологичните науки към БАН. Това са само малка част от научните резултати и ръководни длъжности, които сте заемали през годините. Благодарение на книгите и публикациите ви за историята на науката в България и живота на бележитите български зоолози, днес можем да проследим развитието на това биологично направление в страната от освобождението до наши дни. По ваша идея и благодарение на усилията ви е създадена секция протозоология в Института по зоология на БАН, където подготвихте свои последователи и създадохте научна школа, която днес успешно продължава изследванията в България и други страни. 90-годишната възраст не е предел за активния учен, затова от името на колегите на Националния природонаучен музей при БАН ви пожелавам крепко здраве, вдъхновение и работоспособност за нови творчески успехи. Колеги и колежки, познати, първи бъртовчени, ботаници, физиолози, биолози от различни катедри, присъстващи тук от различни университети. Дълбоко съм трогнат. Не очаквах такова внимание да си призная от толкова хубави, сърдечни думи и пожелания, които днеска чух, които бяха отправени към мене, но аз ги приемам като така отправени към нашата наука, зоологията, към това, което заедно сме правили през тези години. Действително, много години минаха, само в тази сграда, аз съм от 66-та година, когато вероятно някои от вас още не са родени. Преди това започнах кариерата си в биологическия факултет като асистент няколко години. Времето мина неусетно за мене в различни ангажименти, в работа. Понеже зоологията ми беше в, така да се каже, в душата още от студентските години, така ме вдъхновяваше и така усещах импулси през целия си живот. Се мъчех нещо да направя и аз, да оставя името си в тази наука. С каквото мога. И като преподавател, мъчих се във всеки университет, който съм преподавал, аз исках да оставя и един учебник, защото когато аз следвах на времето, нямаше учебници и ние се разкъсвахме от писане и какво разбрали, какво не разбрали, дали знам колко трудно беше. След това в института съвместна работа с колегите по изследователски задачи, по организацията на този институт, към Единния център по биология и в Българската академия на науките. Но сега ми идва на ум една мисъл, която така ще ви цитирам. Римските пълководци, когато приключвали накрая вече дейността си като пълководци в армията и отивали при императора, връщали меча и казвали: каквото можах направих, да направят можещите повече. Или на латински фесико от потуи, фасиан мелиора потентес.